Здравейте, хора! Днеска с колегата представяме канала, нали? Който е Disney Channel. Gaming Channel. Нали, така ще е името, защото не можахме да измислям друго, защото съм малко прост и няма какво да измисля. Поне си признаш. Да. Ще се имена различни игри, естествено. Като Ще на има- първо място ще се Minecraft, League of Legends, Да му не рейджам в може би новата игра. CS, SAMP, естествено, и те подобни игри. Ще има Elsword, S4 Leech, Да, Dargus, Sleeping Dogs. Sleeping Dogs, да. Талисман, Рохан, S4 Leech, Counter-Strike Global Dark Guns Offensive. ще снимаме. Да, и Counter-Strike Global Offensive. Повечето клипове може да са на Dark Guns. Да, той може да поиграем. Да, после. Също така може да се снимат клипове и на Subway, отделно естествено. Естествено, скайповете ни ще са в описанието на клипа. И аз смятам да направя една поредица, ако иска някой, нали, когато станем, нали, малко по-известни, нали, да има хора, Може които да да се пишете записват. коментари, да ни давате примерно някакви идеи. На, И примерно, също на така, Minecraft аз мисля, и когато подобни. като съберем абонати, мисля да направим едно поредица така. Някой, една седмица, примерно, ще е в нашите клипове, след това някой друг, когато снимаме, нали? Да. Да има Интересна идея. Не е лоша. Да, Естествено зависи от човека, който ще играе. Примерно дали е добър в тази игра и така нататък. то не е нужно да си добър, смисъл, просто да не се легаеш на още. Да, и да не правиш прости, примерно, казвам сега на лигата да стилваш, да тролваш така работи. Или на Майнкрафта ти е подобно да чупиш къщи. Тихо е! Виж. Ами да. Най-често качвани игри ще са Sleeping Dogs, GTA. Вече ги казахме, бе, тапана. Не, аз ще говоря за най-качваните. Ага. Ще има Рохан сигурно доста от колегата тук, дето е. Мгм. И аз сигурно ще качвам доста клипове на сам, тъй като се занимавам малко с него. Да. Лич, нали- Сам ти ще качваш, не. Не, ти ще качваш, но... Да, ще цъкам долу, да. Доста клипове ще има на League of Legends. Мгм. Клиповете са горе-долу към 50 минути на League of Legends, може би. Зависи от играта. Не всяка игра е еднаква. Да. Но аз мисля да направя някакъв маратон на Майнкрафт, 1 час нещо, защото вече като сме такова, ли мога да се качвам Ако не е и повече, ще видим. Да, само дет компа ми сигурно ще гръмне накрая. Гледам си клипа, 2 часа човек от Fraps изписа 247 гигабайта. Зависи от програмата, е тъпчо. Да. Еми, общо взето това ще е. Да, очаквайте нещо доста останалото. клипове. За повече информация, скайповете в описанието. Да. Ма нямам камера къде ги покажа. Той долу там. И хубаво, това беше нас. Надявам се да ви харесат нашите клипове. Ще има каналите ни, в смисъл моя канал в YouTube и неговия профил в VBOX ще ги има. Не да знаете, горе-долу какви прости ще качваме. И да. Това беше Това е. Довиждане. от нас, да. И чао!